чакайте, моля ви, не тръгвайте. Майка ни скоро ще е тук. Да, тя кара като ненормална. И покривът е най-безопасното място сега. Ние чакаме повече от час, а тук има само топъл пунш. Съжалявам, знам, че очаквахте повече, като чухте лято в града, пикник под звездите. Но може ли да изчакате... Мокър, мокър, добре ли си, добре ли си, добре ли си, добре ли си? Добре си, какво става? Защо сте на покрива? Изненада! Честит рожден ден, мамо. О, еха, благодаря ви. Това е моджито на Ако ли е? Може би. О, хора, много ви благодаря за това, наистина, наистина. Но аз трябва да тръгвам, защото... Защото, защо? Защо, Рей, какво става? Никога не криеш неща от мен. Знам, съжалявам. Рейвън, сина ти добре ли е? Боли ли го? Мис Райс, моля те по-бавно. Не си нося маратонки за тичане. Това ли е сина ти? Прилича на теб. О, майко, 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 това е Сънрайз Махоуни. И се държи като теб. О, майко, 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 това е Сънрайз Махоуни. Ви знаете са. Добре, добре, назад, назад. Дайте и да диша назад. Не я качвай. Никой не може да знае къде е. Диамантено обещание. Какво това? Това е човекът, който си возила? Не мога да повярвам, че си го крил от мен. Знам, исках да ти кажа, защото ако не ти кажа, все едно не се е случило. Защото не се е случило. Да, знам. Ако синът ти не е наранен, какво се случва? Ами и семейството ми искаше да ми направи парти изненада, но нещата малко се объркаха. О, ти искаш купон? Сънрайз, не. Локацията ти ще е компрометирана. Това искаме, Чък. Усмихнете се и кажете Сънрайз. Добре. Сънрайз! Сега тъгни локацията на снимката и напиши хаштаг Сънрайз. Готово. Феновете ми ще донесат купона след 3, 2, 1. Гледайте! Гледайте! Не мога да повярвам! Всички знаят, че е тук! Как ще излезе? О, благодаря, че дойдохте! Знам, уволнен съм! Чао, Чък! Честит рожден ден, Рейвън! Имам си нова приятелка. И аз също си имам. Не беше какво да очакваше, а? Не. Хванахте ме. Ела тук. Честит рожден ден, Рейвън! Благодаря! Честит рожден ден! Честит рожден ден!